приятели, добър вечер! Започваме следобедния разговор с много ближе, в който ще излъчим малко по-късно вечерта, след приключване на работния немен изборния ден. Маноле, здрасти, какво се случи днес? Здрасти първо! Какво се случи днес на тези решаващи за България избори, решаващи в борбата с мафията? Не решаващи се, не. Те са решени, те са предрешени. Но, въпреки това... Тоест, мафията е предрешила изхода от тези избори? Като говорим за мафия, имаме преди ченгетата, имаме преди руските макерета. Да, разбира се, че изборите са изборите, те са в кавички, те не са избор. Този театър е бил предварително решен, както всеки театрален текст е предварително решен. Днеска две неща ми направиха много интересно впечатление, иначе си е нормален неделен ден, нали? Хората, те се вика, не живеят само с едната политиканска история. Обичате бира. Да, но извън битово приятните неща, извън бирово приятните неща, чисто изборно две неща са вбесяващи, нетърпими. Първо, серия гафове с машините, предназначени за машинно гласуване. Аз пък точно на машина гласувах в надежда и браво, нямах проблем в интереса. В надежда има надежда, там е друго. Така, прав си. Докато може да си видял новината, аз се поинтересувах. Много любопитно. Две машини трябва да ги разменят. Секционна грешка. Друга глупост. В смисъл, след като е започнал гласуването. Друга глупост. Неработещи машини. Ръгаш, буташ, даваш на ченгето. Там обаче не става. Не е ченге, бе, то е сътрудник на ЦИК, вероятно. И така, не става. И пари не пусках. Не става и за ротативка, нали, да се вика ни за банкомат. Викаш, това е тогомушкаш, картата не е кредитна карта. Не се получава, просто гафове с машините. Според мен сценарият е такъв. Не стига, че машините са венецуелски. Нали, каква не беха немски, нещо, италиански машини от някаква по-нормална страна. Те са мадуровски машини. Мадураджийски, така да се каже. Не стига, че са от Венецуела. Не стига, че нали, това са машините, които провалиха някакви избори в Белгия ли беше? Къде беше? Да, в Белгия. Не стига, че част от тях не бачкат. Ами, на това отгоре е станала нужда и от размяна. На това отгоре, общо взето, майче сценарий е да ги набутат по по-безпросветните места. Там, където има повече нали, хора, дето не са точно технологично най-така запалени. И в най-накрая да ни се обясним, и то нямаше голям интерес към машинното гласуване. И на това отгоре ни пробутаха тъпото машинно гласуване, дето не е електронно. Има разлика. Тоест пълна мадура му е работата. Абсолютно е доста сериозна, даже към Путинура отива. Защото се налага българите да гласуваме, ако може на хартия, а най-добре и да не гласуваме, но ако все пак гласуваме, то нали, по някакъв примитивен начин. За да по-лесно да му ръцето да ни брои гласовете. Такъв неделикатен, много елегантен начин. Просто да вместо избори да има ден, в който се подписваме в избирателните списъци. Като Северна Корея. И от тази нататък да. Всичко е ясно. Аз съм навид на този избор, защото ще спести много, много гняв на такива наивни хора като мене. Да. Но общо взето трябва да улесним Цецо, той брои, нали, той си е Цецо Конецо, той си брои там с конеца на МВР през тефтерите. И той човек, за да му е по-лесно, трябва да брои през машините. Друга глупост, която е даже още по-сериозна. Не, аз друго подозирам. Цецо, понеже той е изборна машина и затова ти говориш за изборни машини. Нали, и той е бунта на старата машина срещу новите машини. Как да го кажа? Да, примерно. Да, Терминатор 1 срещу Терминатор 2. Да, да речем. Разбрахте, имаш основание. Тоест ние всъщност и не спорим по това въпрос. Друга много интересна история е тази с объркването на името пък баш на водача на листата на Демократическа България. Демократична България. Нали, аз господин... Демократически и малко на русизъм, така ме. Да не, по-скоро отива към старата Демократическа партия на Малина. Но, сега, Радан Кънев някога съм го подкрепил, вече не искам да му чувам името, не ми е симпатичен, смятам, че нали, така, имам лошо отношение към неговата политическа дейност, но това си е моя работа. Не може да сбъркаш името на кандидат. Абе, то не е сбъркано, то направо липсва. Още по-лошо. Сега, за да съм обективен и за да спестя усилия на троловете, ще кажа все пак, че това, което аз видях е, че става дума за списък пред входа на секцията, който се лепи, нали, списък с... Това си видял ти. Да, но ти казваш, тоха, че става дума за сбъркани бюлетини. Направо върху бюлетините имаше грешка, т.е. имаше липсващо име. И... Да го повторя. Тоха. Ти си, да, в Тоха, да, това видях. Е техникума по обществено охрана, ти там гласуваш. Така се случва, да. Да, и там бюлетината, с която си гласувал, оплескана. Името на Радан Кънев е било без точно, Радан. Беше, да. Това не е редно. Това е проблемно. Според мен това е, как да го кажа, направо е условие, идеално е, как да го кажа, ляга им идеално на демократите, ако искат направо да се опитат да касират изборите. Даже ако бях на тяхно място, задължително ще да го направя.
Сега, те ще измислят хиляди оправдания защо не може, технически и така нататък. Според мен това е въпрос до някъде на липса на воля, но това си е отново моя работа. Във всеки случай, в България, докато ние с тебе си говорим, са се случили хиляди безобразия изборни, предизборни, околоизборни, всъщност направо изборни. Тези избори за европейски депутати в момента в България протичат при условията на пълна свинщина. Това е нещо като избори в България през 1946. Сега, няма сопъти. Защо? Мотивирай се. Твърде много свинщини, твърде много гафове. Технически гафове, много опити на кметове, нали, да правят пропаганда и не само пропаганда, направо да купуват гласове днес. Това нещо го съобщиха няколко медии вече. Даже и самият Цацаров се пресрами да каже, че има, нали, образувани производства, защото свинщини изборни. И което е нечувано, нали, той да признае такова нещо. Тоест в момента дори самата държава признава, че изборната машина, не само механизмите, които са сложени нелепо в част от изборните секции, самата изборна машина, самия процес е опорочен. Това, което се случва днес в България, не стига, че това не са най-популярните избори, защото не са примерно общински и местни, а са за Европейски парламент, но на това отгоре и те протичат при условията на безобразие, при условията на течаща манипулация. Абе, тук пак, понеже аз съм участвал в, нали, сега ще те апострофирам, не е толкова от любов към спора, защото ние по много малко въпроси бихме спорили наистина. Примерно, бихме спорили да речем Моника Белучи или едно друго произволно име, Кейт Бланшет, по-красива, да речем. Но по отношение на свинщ... да речем, да, Кейт Бланшет, но по отношение на изборната свинщина в България, нали, мисля, че няма да спорим, но въпреки това, понеже съм участвал в оспорване на изборни резултати по съдебен път, там има един, ако правилно си спомням и ако правилно го обясня, да ме прощават юриста, ако каже нещо не съвсем, как да кажа, професионално звучащо, но идеята е, съда би се произнесъл, ако резултатите променят неопределяемо резултата. Разбираш какво напри? Тоест, една секция, да речем, с 500 гласа, от които 50 гласа, да речем, са за, да речем, партия Хикс, нали, да не цитирам имена, тези 50 гласа плюс или минус, те не променят резултата. Трябва да има примерно 500 секции по 500 гласа, за да не, за да не, как се казва, не... За да има ефект. Да, за да има ефект, реално. Това, какво ти кажа, това ми напомня една много готина история, точно от 46-та година, аз днеска за нея се седих. Прадядо ми Атанас гласувал за монархия в 46-та в Лозенец. Бай Танас. Дядо ми Атанас. Да, бе, бай Танас, точно. Той беше господин Маринов. Господин, нищо това не пречи да е бай. Така, прадядо ми гласува за монархия. Той го е споделял, не че аз няма как да го знам, защото очевидно не съм бил роден тогава. И по-късно излиза списък, според който в квартала му за Народната република са гласували 100% от гласувалите. Учене са 102, като в някои други севернокорейски народни републики. И... Прадело ми казва, добре, бе, разбирам, че монархите губи. Окей, чудесно. Извинявай, случи се. Достигнаха 116% избор. Аферим. Прекъснете. Те положи. Там вече да работят, тя геометрията им е по-Лобачевски и алгебрата им е една такава доста странна. Въобще. Та, тя Русия, както е, за друг път ще говорим за нея. Та, хубаво, добре, неговата кауза губи, да речем. Възможно е, случва се, дори в условията на окупация. Може и твоята кауза да загуби. Само, че не може да не отчетат твоя глас. В този смисъл, не е важно дали една секция може или не може да промени нещо. Първо, ако има грешка на едно място, условията на избори в България, на тиквата, то е ясно, че грешката не е еднократна. В смисъл, трябва да сме идиоти, за да го допускаме. Аз не съм идиот и не го допускам. Вярвам и ти да не си. А оттам нататък е ясно, че щом на едно място има грешката, тя ще се мултиплицира. Не, има навсякъде. Тя е поръчена грешка. Тя не е грешка, тя е саботаж. В момента нас ни взимат за глупаци. Не стига, че самите европейски избори отдавна беше ясно, че ще ги спечелят. Тия да, че ги спечелят, то се знае. Комунягите и гербаджиите. Ай, може и някой патриотар там, такъв, той пак е комуняга, да се навре. Той не е патриот. Но оттам нататък, на това отгоре се случват и непрекъснати, ушким дребни, ушким незначителни, ушким, не знам, фиси, случайни грешчици, обаче те всичките са, просто се акумулират. Добре. И са разнообразни. И са в един и същи ден. Абе, как по едно нещо не направихме като хората, бе? До кога да вярваме, че това е грешка? Това е. Това не се избори. Сега няма да се заяваш с другаря Жаблянов там, бе? Който... Жаблянов ми няма. При нас там с розовата риска. Често казвам, бих му струшил времето. Не, може да се не сме културни хора. Но той не е човек. Сега ще го... Няма да ти отнемам контракоментар. Не искам с този дървен негодяй да се занимавам. Аз... То вече, нали,
говорим преди края на изборния ден, но да. Разговора ще го гледат драгите зрители след края на работния ден. Исках да ти питам следното нещо. Ще бъда максимално кратък. Примерно въпросът е такъв. Аз написах онзи ден един статус във Фейсбук, нали, че моите приятели от Демократична България се агитират едни други как да гласуваме за Радан, защото Тафов не става, как да гласуваме за Тафов, защото Радан не става. Да гласуват както как, как да гласуват за зелената кандидатка, забравих името, защото другите, първите двама не стават. Зелен кандидат не беше ли Тома Белев? Не, да, той, ама имаше една... Друга дама, добре, окей. Okay. Забравих името, не от мъжение, просто ми излезе в главата името в момента. Аз съм го казвал, нали, няколко пъти. Шкварек, примерно, едно младо интелигентно момче, който не беше баш който се набута в... Да, но той се набута в листа на ВМРО, който аз лично отчитам като грешка. Министъра Ненчев, който иначе като военен министър имаше така добри прояви по отношение на България и интеграцията. Как бяха те? Тая патриотичната листа бяха много симпатични имена, чисто български. Контрера, Шкварек, Джамбаски. Не, Контрера, Шкварек и този другия Сиди. Сиди. Аз говоря, българско име. Изгледай разговора с Шкварек, ще ти бъде интересен, сигурен съм. Мисълта ми е друга. Виж каква ситуация, нали, в която ти трябва да избираш между хора, които иначе, нали, ти изглеждат адекватно, да речем, които иначе говорят политически на много сходен с твой език, но ти избираш, поставиха ни, нашите приятели, нали, демократите, ни поставиха в такава ситуация, в която да калкулираме, отивайки към урните, нали, дали този глас сега има смисъл, дали ще натежи така, че да прескочат лелеяните 5, там колко процента. Цялата тая дребна предизборна сметка, аз съм я презрял. Дребна предизборна сметка, точно, кажи за нея. Да се гласува по този начин има смисъл, ако наистина си някакъв фен на някаква супер голяма партия. За съжаление в България супер големите партии са ДПС, БСП и ГЕРБ, които са три мафии, които трябва да се забранят. Те всичките произлизат от ДС и това са... Подкрепям. Това е палеца за подкрепа. И аз се подкрепям, като кажа това. БСП е престъпна организация, това е синдикат на криминалци. Там това не е партия. ДПС също? Партия на Ченгета? ДПС е ДС, да. Пътва излишно. ГЕРБ, партия на... Тройка джиите, Ченгета. На, как се казва, на фундояци. Така, да, те не са грантаджи. Ти и аз сме соросоиди, грантаджи, те са фундояди. Те точно. Са фундояди, точно. Да, правилно. Но не е важно, че са фундояди, важно, че са крадци и разбойници. Това е проблем. Mm-hmm. ГЕРБ е крадлива престъпна организация, нищо повече. Някакво се умува тук, но те били за европейско развитие. Те са за биг тайм разграбване. Да върват наистина по затвора. То това ЕР е европейско разграбване, мисля. Та, няма какво да се мисли там. Ако си от някой от тия големи престъпни организации, тогава има смисъл да мислиш кой точно кандидат ще ти помогне да си купиш заводче или вила ефтино. Обаче ако гласуваш за някакви там бутикови демократи, което и аз съм го правил някога си, обаче вече няма да повторя тази грешка, то става дразнещо за това, че хора, които наистина делят изключително малко парче от баницата, такова парче малко, от баницата, което сега ще им го измъкнат под носа и те ще се чуят утре, май на тях утре ще им е деня за размисъл. До вечера ще започне вечерта за размисъл. Много сериозно. Една минута. Да, как се казва? Не, ще дойде. Знаеш кога ще започне? Когато пристигнат протоколите от Япония и от Нова Зеландия. Където всички са гласували за ГЕРБ. Така, освен ако не са гласували за убийца от Крайстчърч. Да. Да, когато имаш толкова малко парче от баницата, да се караш за него, сега, кой е по-голем демократ сега, дали е господин Тафров или господин Кънев или е някой от другите кандидати, това е безсмислено. Преференцията е хубаво нещо само по себе си. Гласувай си там по себе за приятел, кум или какъвто ти е, но защо трябва да спорите помежду си? Нали имате свой прочут номер? Нали сте демократи? Нали сте за Европейски съюз? Вие не сте като гербаджиите, нали не сте като комунистите? Не сте, те гербаджиите са комунисти. Не сте като ДПС-то, които са си обикновена мафия без идеология. Нищо, че се правят на либерали. Та, в този смисъл, глупавата партизанска караница между нашата демократия е оскърбителна за интелекта и здравия разум. Това е ужасно нещо. Добре, а ти нещо беше споменал за Иванчева, нали, евентуално. Спомня си в предишния... Аз си гласувах за нея. Ти гласува за нея? Директно, да. А, да, ти кажа, че си гласува, да. Какъв... Виждаш ли смисъл? Имаш ли смисъл в това? Според мен има. Не знаем резултатите. Какви са? Не знам какви са резултатите. Между другото, ако трябва да прогнозирам, допускам, че по-скоро, за съжаление, тя не е станала евродепутат и няма да стане, защото не мога да я пусне Цацаров да става евродепутат. Тая жена ще вземе да навреди на имиджа на кражбата масивната в България. Самата Иванчева, според мен, това не всички нейни поддръжници го споделят, аз съм по-радикално настроен. Не мисля, че тя е идеалният кандидат. По никакъв начин. Аз съм го казал и в прав текст открито, че не съм убеден в нейната невинност. Там презумпцията е обратната. Трябва да си убеден, ако си убеден в нещо такъв невинността, преди да се докажа. Затова си дадох отвод, като избирах гласоподавател. Да. Аз не си дадох отвод, гласувах, може би наивно, но го направих. Сега, въпросът е,
въпросът е, че Иванчева е така очевидно грозно набедена от прокуратурата за това, че тя е корумпето на България. Което, че, да, да, ние съм все хиляди евро са най-големия проблем на България. Извинявай, да, обаче на фона на всичките пет тераси на некои красита, да, и на фона на всичките, нали, апартаменти, как се вика това, сансьори, самолети, хеликоптери и други, да, полети до Барселона, това е толкова кокошкарска история, че просто не ме интересува, разбираш? Обидно е. Обидно е пак да ми говорят за трохите, да ми говорят, да сме скъпи на триците, а на хляба не сме. Не, има много по-големи крадци в България. Дори ако допуснем, че госпожа Иванчева случайно е крадла, което аз лично много сериозно се съмнявам, то тя далеч не е Бойко Борисов, който е крадеца на България. Тя не е Делян Пеевски, който е турбокрадеца на България. Не, в никакъв случай. И оттам нататък, в този смисъл, обвиненията срещу нея са само дразнещи. И те е нормално да акумулират някакъв протестен глас. Има и друго. Има и друго. Не е само въпросът дали е крала или не е крала. Така я арестуваха там 5, 6, 7, 8 часа. Така я тормозиха по арестите. Такива дребни унижения подлагаха, примерно да не може дори тя самата да иде да гласува за някого си, защото тя може да не иска да гласува за себе си, примерно. Да. Измислим си, на теория. Така я тормозиха и така ще продължат да я тормозят. Но чакайте, не я пуска да гласува ли? Имаше един еднодневен такъв проблем. Ага. Имаше го и по медиите. Аз съм пропуснал. Това е психотурмоз. Това нещо се прави даже не толкова заради самата нея. Това се прави, за да ни покаже всесилната прокуратура. Това е, без да го свършва, се превръщам в нейен адвокат, това е руския модел, при който, нали, ги по-късно ги тормозат. Това е дребен тормоз. Този дребен тормоз е много опасен. От Магницки до режисьора Сенцов, нали? Точно така, това е похвата. Първо, да ги отнемат здравето. Второ, на нас самите да ни докарат страх, да ни накарат да млъкнем, да ни кажат, искате ли да сте като Иванчева? Много като тебе вече плакаха. Ей, това искат да ни кажат. Да не плачеш и ти. Да не плачеш и ти, да. Така че, дет се вика, ако ще тя да беше някакво чудовище с три глави, пак ще я да гласувам за нея. Просто защото това е форма на самозащита. Утре Иванчева може да си ти, утре Иванчева може да съм аз. Е, тук обаче веднага ще върна пак към разговора за младежа Кристиян. Мнозина вероятно биха казали, бе, то ВМРО е чудовище с три глави, ама аз ще гласувам за пича. Какъв пич? Той работи за Ченге. Краси Каракачанов и агент Иван. Какво говорим? Той пречи на сделка в момента българска военна. Става му за самолетите военните. Какъв пич? Добре. Човек с чуждо фамилно име членува в формално най-патриотичната организация, която реално се оглавява от Ченгена ДС. Моля? Добре. Следиш ли в европейски мащаб резултати от избори, предвиждания или не, да не те разпитвам? Не, единственото, което ми е приятно, е, че в Англия имаше призив сериозен местните граждани да гласуват, понеже все още имат тази формална възможност, да гласуват на европейските избори активно, защото Европа все още ги засяга. Това, признавам си, ми хареса, този призив е готен. Аз имам много бегла информация и знам, че примерно след скандала в Австрия, нали, следиш го него, вероятно, или поне си чул за него. Не знам за какво става горе. Да, вице-канцлера се пазари с wannabe руски мафиоти. Нали. Uh-huh. Знам, че в Холандия загубиха драстично от 4 мандата, имат един мандат тяхната партия на свободата, тяхната крайно дясна партия. Местното МВРО. Местното, не знам дали МВРО или местната атака, може би. Да, също. На този билдърсти, как се казваше. Okay. В този смисъл, има ли шанс Европа се събуди и да проумее, а че ме идиот речеш, нали, говорики за руските капитали, за руското влияние, за пропагандата руската, хибридната? То май вече почва в някакъв смисъл. Естествено, в България процесите са по-бавни, както винаги, което е много печално. Много хора си мислят, че антируското говорене е някакъв вид параноя или пък че е платено. Нито е параноя, нито поне в случая не е и платено. Или че психария, както вика нашия приятел Сашо Симов. Ето, параноята е частен случай на психиасване. Не е параноя. Аз май скоро в някакъв частен разговор си споделих с тебе, че не слушам записите на Юрий Безменов от 80-те години. Аз изгледах покри теб, изгледах някои негови интервюта, блестящи. Наистина е блестящ. И човекът говори точно за типа руска култура, за асиметричната тактика на всяко руско правителство, без значение дали съветско или съвременно руско. Да. Което продължава и до сега. Да, техният подход е, примерно, аз те каня на дуел, ама един снайперист наистина цели в челото ти не представя време. И то два дни преди дуела. Да, два дни преди дуела, точно. Точно така, и ти се явяваш служебен победител, защото си явил на дуела, аз съм бил вече умрел. Точно така, точно така. Така работят. В този смисъл, не мисля, че това е параноя, мисля, че наистина настъпва известно, може би все още недостатъчно отрезвяване спрямо големия руски асиметричен фактор в нашите избори из целия континент. От Черно море до Северно море.
от Балтийско до Атлантически океан. И така. Тръгнахме от България, ситуацията в България и това гласуване, как беше сега, нали, за по-малкото зло, го наречем най-общо. Пази Господ и от по-малкото зло. Каква е твоята визия, рецепта, перспектива, мнение по въпроса? Какво е въпроса? Накъде? Въобще за континента? Политически, накъде се вървим от тук нататък? Не, за България говорим. За България. Ето, не знам... идат местни избори, вероятно ще дойдат извънредни парламентарни. Аз не съм пророк и не знам на къде ще вървим. Знам на къде искам да вървим, знам на къде не искам да вървим. Това ми е въпросът. На къде искаш да вървим според теб? Правилната посока коя е? Правилната посока е да се направи така, че ДПС, ГЕРБ, БСП, МВРО, Батака и другите подобни там, на магарешки организацията също, воля моля. Ей такива, всякакви Слави Трифоновци, Барековци, други, често казвам, простаци, лъжци, измамници, популисти, бесни, да не печелят повече човешки гласове. За съжаление, големите играчи в тази мръсна съветско-българска игра са направили така, че първо самите те никога да не се махнат от власт доброволно. Те няма да пуснат кокала. Няма начин с законни избори, без натиск отвън, да бъдат отвън от улицата, имам предвид, да бъдат свалени. Самите те при всеки изборен тур си създават нови и нови малки еднодневни мюрета. Малки партийки с нови идиоти в тях. Българският народ е достатъчно разцентрован първо, за да не гласува много-много. Той гласува на половина, примерно, или даже по-малко от половината имащи право да гласуват. И второ, да гласува вътре половината на половината, да гласува или за главния кретен, в момента да речем това са гербаджиите, или за заместващ главния кретен, който може да стане потенциално главен, това са БСП-арите и ДПС. No. Тоест в момента ситуацията е адски разнебитена. Това е много лошо. Нямаме, за съжаление, опозиция, на която в момента да се доверим. Това е положението, което не искам да е така, но то е така. Това е реалност. Това е всекидневието. Mm-hmm. Ако искаме да се отървем от това положение, да имаме нормална държава, наистина, нормална република с конституция, с закони, с прокурор, който да не е всесилен и да не ни тормози всеки ден, и да не си купува тераси за жълти стотинки. Ако искаме нещата да тръгнат като в една читава страна, като в една Хърватия, примерно, като да я знам, като не, Естония или нещо от този род, ако искаме това да ни се получи по този нормален, естествен, човешки, централно или източно европейски начин, да позабогатеем, да се чувстваме малко по-свободни, с повече самочувствие, трябва да изтръгнем властта обратно от тия негодяи, които са я заели. Те са ченгета, те са стари десари, те са руски мекерета. Нищо друго не са. И са криминално проявени. И криминално проявяващи се всеки дневно. Трябва да им изтръгнем властта. Има един единствен начин, който е способен при тези хора, при тяхната психология и при техните опасни зависимости. От улицата. От улицата. Да, не говоря, нали, много хора казват, мама, но ли, това е утопия. Не, не е утопия. Така става. Не става друго яче. Много здраво са се окупали, имат много пари и имат много разходи. Ти как се определяш себе си политически? Като българин. Да, не, е при... окей. Като... патриотичен. Не, не само. Политически се определям като българин. Защото когато ножа е опрял до кокала, да, вече почва да губи значение факта, че примерно аз смятам, че съм вярващ християнин. Почва да губи значение факта, че смятам, че съм, да речем, по-скоро умерено консервативен в личния си живот. Почва да губи значение, примерно, че съм от Славия. Почва да губи значение, че да, по социална принадлежност някакси съм се кефил на ДСБ. Това губи значение. Изчезва значението. Социална принадлежност имаш предвид... квартална, да, семейна, каквато щеш. Културно-средова. Да, културно-средова. Това губи значение. Докато това, което продължава да има значение, е само следното. Трябва да има условия, при които нашата цялата нация, с всичките хора в нея, всичките 7 милиона на територията, трябва да можем да се отървем от една шайка престъпници. После можем пак да се скараме, после можем пак да си станем умерено десни, умерено леви. Можем да си станем консерватори, либерали, каквито си искаме да бъдем. Ма тук ще ти кажат нашите приятели от тази културно, каква среда, не, културната среда, нали? Да. Житейска културна среда, ще кажат, ами да, защо не гласува за Демократична България? Те щяха да ни освободят. Имаха шанс да го направят 13-та, не го направиха. 14-та, малко по-малък шанс, не го направиха. 15-та, още по-малък шанс, исторически компромис. Стига толкова. Баста. Момчета, изложихте се, самозакрийте се. Край. Няма Демократична България. Караха се прекалено много пъти, делиха се прекалено много пъти, обединиха се наистина в 12 без 5. Късно за тях. И то аритметически се обединиха. Еми да. Други, според мен, ще са хората, които ще извършат това, което трябваше и можеха да извършат демократите, нашите сегашните. Европа, Европейския парламент, важен ли е? С какво е важен за България? Еми, важен е. Важен е, защото, да речем, айде, ако ме питаш пак политически, аз съм малко повече федералист.
Тоест, много ми харесва идеята за това, че всяка нация си има церемониите, знамето, герба и така нататък. Разбира се, ние сме отделни нации с различни истории. Имаме много красиви емблеми исторически, които можем да окачаме с гордост по стените си. Но същевременно Европа е един цялостен организъм и то застрашен отвън. И то не от мигранти, джендери и не знам фиси, то е застрашен на практика от криминалните интереси на Русия. Това особено силно се усеща в Източна Европа, може би най-силно в България. В всеки случай се усеща в България. В този смисъл Европейския парламент е една възможност за нас ние да гледаме на Запад, да гледаме към по-богатите, по-добре управляващите се, да им, можем да им изложим нашия проблем, защото те не винаги го осъзнават до края или се правят, че не го осъзнават. Един или двама от 750. Добре. Говоря, нали, за бройката депутати. Да, разбрахте. По принцип, ако имахме читава, ако имахме читави представители за Европейския парламент, то е страшно полезен инструмент. Ние можем да им кажем, вижте, България има такъв и такъв проблем. Или такива и такива проблеми, защото те са много. Да. Можем същевременно да вземем ноу-хау от тях. Можем същевременно да видим какви са бакиите на Европа, защото тя не е свещена и неприкосновена. А предателство ли е? Това е един много сериозен спор, сериозен го казвам с голяма доза ирония. Предателство ли е... Само да завърши предишната мисъл. О, извинявай, не разбрах, че не се завърши. А тя беше, че, за съжаление, ние разполагаме само с... В момента, ние не разполагаме, те разполагат с нас, това е много лошо, с гербаджиите и комунягите. А те едните и другите са комуняги и са русороби. С калпавия материал разполагат. И те самите са калпав материал. Те наистина са много калпав материал. И в този смисъл те са... те са точно обратното на това, което трябва да влезе в Европейския парламент, а те ще го направят. Това е най-гадното, че България ще бъде представлена от мръсни гербаджи, мръсни бесепари и мръсни лъжепатриоти. Това е огромният проблем. Въпросът ми беше дали е предателство един евродепутат български да предприема действия по силата на така правомощите, които има като евродепутат, които да доведат, не да довлекат, да, да повлекат със себе си някакви наказателни процедури срещу България. Чеса. Отношение, примерно, злоупотреба с еврофондове и други подобни неща. А на пръв поглед звучи ужасно, защото национален суверенитет, вестфалски тип. Добре, хубаво. Обаче България... Точно цитираш думите, между другото. Обаче, ма не, аз съм учил същите учебници. Но... и същите книги си чел. Еми, но въпросът не е в това. В крайна сметка, България никой не е бил по главата да подписва международни договори, а тя ги е подписала. България е част от Европейския съюз. Тези договори, които нашите правителства са подписали, да, и които са договори, железни договори, в тях са предвидени такива и такива клаузи. Нарушаваш дадена процедура, получава се еди какво си. Ако кажеш А, следва Б. Тук е обаче, в този смисъл, дали... къде е предателството? Разбирам те. Не нарушавай договора. Дали не наливаш обаче вода в мелницата на тия крайно леви и евразийски политически субекти и мухлювци, които... Оф, каква думичка употребих? Правилно, мухлювци, негодници. Негодници, да. Които, нали, примерно биха извадили аргумента, да, ама това, нали, не е станало с референдум, нито в НАТО, нито в ЕС, нали, сме влезли след... Какво общо има това? Допитване до... Референдумът... До суверендума. Суверена. Сега ще изложа едно гледаще за демокрацията. Да. Смятам себе си за човек демократ. Да, смятам, че народът трябва да управлява. То това е демокрацията, народовластие. Да. Обаче, демокрацията трябва ли да е пряка? Напоследък това го чувам наляво надясно. Пряка демокрация, пряка демокрация. Не, не, това са глупости. Демокрацията е хубаво да е представителна. Трябва да има парламент, министерски съвет, президент, върховен съд, конституционен съд, прокурор на републиката, не като Цацаров. И не с неговите правомощия, но трябва да има институцията. Yeah. Трябва да има общини, областни управи. Така, ако може парламентът да е двукамерен, най-добре, още по-хубаво, но това за сега не се е случило у нас. И така нататък, и така нататък. И оттам нататък има неща, компетенции, които не са, не са всенародни, не са за всеки сулю и пуля. Нищо, че той е граждан. Някои неща са за хората, които са в съответните институции. Някои неща са за, наистина за всеки граждан. Примерно, даден местен въпрос, да се смени ли по-важен на тази улица, е хубаво квартала да си го реши, а не фъндъкова да ми бута павета ужасни и скъпи. И после след един първия дъжд, те да се разпадат на кал. Така. Други неща обаче, като например, да влезе ли България в Европейския съюз, които между другото вече са свършен факт, вече се е случило и има международен договор и ние носим отговорност там, тези неща мисля, че по-скоро не трябва да стават с референдум. Защото за мен референдумите означават три примера, само лоши. Референдум от 1946 година, кошмар, проведен по условията на окупация, пълен диктат, фалшификация. Второ, референдума Кримския. Под окупация, фалшификация, така. Трето, референдума на Великобритания. Силна руска намеса, условия на жестока агитация и пропаганда и дезинформация. Не. Не. Разбирам. Преди да настъпи този референдум,
британците имаха една неписана конституция, която беше чудото на Европа, според мен. Те сами си я нарушиха, мисли си. Добре, че каза неписана, защото... Нали... Тя е система, тя е конституция, да, да, в смисъл на устройство. Те бяха една коронована република, в която парламента чрез министър-председателя управлява от името на кралицата с знанието и съгласието на цялата нация. Супер сложна система. Система, която наследява елементи от няколко стотин години развитие. От 800 години, нали, от Магна Карта до днес. И по повод тая неписана конституция има едно много готино стихотворение. То е на Киплинг и е много хубав документ. Моят трон, казва хипотетичната Англия, не стъпва на нито един крак сам. Тя не стъпва само на народа, нито само на църквата, нито само на парламента, нито само на короната. Моят трон стъпва здраво на четири крака. В този смисъл и у нас вишегласието на всички ни е част от политическия процес. Но не е единствената част. Точно така. Добре, мисля, че това беше един много хубав финал за нашия разговор. Ето така сега да се... не можем. Да се надяваме, че така ще се видим сега. Това беше Манол Глишев. Ето го отново, Манол Глишев. С него направихме един задочен контракоментар. Искаше ми се да е наживо, но технически за сега няма такава възможност. Но контракоментар и с вашата помощ ще се развие и ще прерасне в, как да кажа, медиен продукт с общонационално значение. Маноле, благодаря ти.